Здравейте хора, аз съм Gaming BG. С мен е кой ви? Ти как се казваш? Нацито БГ ли беше ти? Чуваш ли бе? Да, той не чува. И това е един много як сървър. Мен много ме кефи. Има всичко. Не всичко. Има... Поне има survival. Това е яко. Че бе? Къде го знам? Така. Мен много ме кефи сървъра. Ето, то. Там. Си правим азна реклама. Така... Това бе. Де ти изпратих? Стилис. Така. Не, един друг сър. Айде, че се снимам. Така, тук е спауна, значи... Кой викаш? Мене пак ме интересува. Така. Имам креатив само. Така. Какво ли искат тия? След малко. То сме добави... Омага. Сега то дам баш, че ще му убием. Добре. Ох, че му уби. Добре бе. Аз в момента тук се молим. И този скин съм си го правил аз. Какво? Не те разбрах. Че е малко. Не бе. Бистрица карав ли бе? Бистрица. Излезнах от спална. Кое не ти става бе? Това е IP-то. Така. Така. Биг Смок ли бе? Знам го аз то, Така. Кончи! Питаме човека дали в момент... Yes! Yeah! Чакай, къде беше сега? Защо? Защо псуваш бе в момента? Аз снимам бе, момче! Прави бе, нямаш думата. Да ви кажа нещо, прави скинове по поръчка. Трябва. Права безплатни скинове по поръчка. Който иска ще си оставя скайпа в описанието.
Чакай тихо малко да се доизкажем, бе, момче. Така. И това беше от мен. Очаквайте и още клипчета с това. Как ти беше името на тебе, забрехте? С Гошо наркоман. Добре, Гошо наркомана. И чао.